Очакванията са за голям хаос. Спекулация в цените, пазарните цени, хранителни стоки, всяка една индустрия. Очаквани тежки времена като цяло. И то не е за кратък период от време. Абсолютно съм за референдум и трябваше да се осъществи, да се чуе мнозинството, гласа на хората, но умишлено не се направи това нещо. Умишлено протестите бяха и в края на годината. На този етап, 2025 година, мисля, че България не беше готова да взима решение за приемане на еврото. И трябваше да се попита народа съответно за дали да се въвежда като валута. Нямам опасения изобщо, не се притеснявам за това, даже се радвам, че няма да си превалутирам парите постоянно. Аз съм от работнически квартал, от Овча купел. До нас не достигна кампанията изобщо, но банкоматите имаха евро, което е чудесно, можеше да се изтегли. Също така в малките населени места, според мен, нямаше кой знае каква кампания. Там хората наистина преобладава при тях информацията от колеги, от съседи, нали. Ние сме в еврото още когато е направен фиксиран курс след като беше фиксирана към марката. Така че за мен няма проблем. Аз мога да работя с всякаква валута. Разбира се, живеем в 21 век. Защо не да следваме всички изпитани средства за демократични взимане на решения? Така че би трябвало. Както казват, нека да има мнение на човека, но ще се вземе решение съответно за доброто на човека. Трябваше да бъде в няколко банки, не само на две места. Изцяло положително съм настроен. Ние пътуваме доста, ще улесни, доста транзакционни разходи се спестяват, така че и в моята среда е изцяло положително настроението. Мисля, че се справиха добре, не мога да кажа за най-малките населени места и при по-възрастите как е, но в интернет, по радиа и така нататък, според мен беше доста добра кампанията и се разбулиха много митове и страхове, които бяха излишно насаждани. A livello europeo sicuramente avrete dei vantaggi, ma a livello economico per la gente ci saranno difficoltà, perché in automatico gli stipendi vengono dimezzati e la vita però resta sempre uguale, quindi come è successo da noi, stipendio metà, però tutto il resto, il commercio aumenta e quindi ci saranno difficoltà. Io spero che siete più bravi di noi, perché noi ne abbiamo passati brutti.